Здравейте! Прави ми впечатление, че напоследък много от хората, които ме посещават, се оплакват от аритмия или неравномерен пулс на сърцето. И затова реших да ви покажа една точка, чрез която можете много лесно да повлиявате върху аритмията. Тя е характерна при повечето хора, които имат сърдечни съдови заболявания, стига да не приемат лекарства, които регулират пулса. Много лесно става регулирането на сърдечния ритъм. Също така аритмията се среща и при млади хора вследствие на стрес, приемане на доста стимуланти, кафета и други подобни. Точката се нарича Тай Юан или преведено означава Великата бездна. Това е един кладенец, където се складира енергията на белия дроб, меридиана на белия дроб на ръката. Тя се намира ето тук, сега ще ви обясня подробно. Когато почнете да мерите пулса, добре е да знаете, че пулса се мери с трите пръста, никога с палеца. Ето така. Хващаме и леко усещаме пулсациите. В китайската медицина пулсът се използва и за диагностика на вътрешните органи, като на лявата и на дясната ръка пулсовите са различни и отговарят за различните органи вътрешни. Тук в случая само броим и наблюдаваме броя на пулсациите. И точката, това е гривнената става. Точката се намира точно ето тук. Има едно малко вдлъбване. Когато я намерите, ето сега ще ви я нарисувам. Ето тук. Започваме да натискаме. Точката е открита, когато има една лека болезненост или имате субективно усещане за изтръпване или някакво мравучкане по палеца и показалеца. Евентуално може да бъде и нагоре по ръката. И започваме да се натискаме по два метода може да се обработва. Или с натиск натискаме, задържаме малко и отпускаме. Натискаме, задържаме малко и отпускаме. Това е единият начин. Другият начин е чрез постоянен натиск с леко кръгообразно движение. Освен за аритмия, точката отговаря и регулира всякакви заболявания на белия дроб, при сухота в гърлото, много е ефективна, ефикасна при работа с проблеми с женската полова система, особено при дисменорея. Изключително добър ефект има. При раздразнителност, при безсъница, при общо напрежение, когато през нощта, когато тялото и психиката се отпуснат, много хора може да изпитат някакъв дискомфорт, да усещат прескачане на сърцето и се стряскат и започват да мерят пулса, което не е добре, допълнително се пренапрягаме и се разбуждаме. В такъв случай, вместо да ставате, просто започвате да се натискате точката Тай Юан около 2-3 минутки и нещата
придобиват съвсем друг вид. На едната или на другата ръка точките са симетрични, така че всичко опира до практиката. Благодаря ви, обичайте се и бъдете хармонични.